Долната е вода, така, а тук е препарат. Да. И трябва сега плакне вече с вода и пускаме така. Тук има мокрен. Сега го спирам и почвам да покачавам. Откъде го командват? И от тук Да. пускам водата, Да. или я спирам. Да. А от тук спирам пръкнахачка. Да. Или я пускам. Виж колко е сухо, видай. Съвсем лека влага. Съвсем да. И е готов за сезона. Колко е приятел ми купи. Сега пускаме тук препаратче. Цък. И сега ще го накиснем вече тази част средната. Сега ще направим така склада. Сега пускам парата, примесена с препарат горещо. Е така виж. И той препарат сега работи много силно, защото е под висока температура и налягане. Така, сега пускам малко прясна вода. Така натърквам хубаво да натисна. И сега почваме да смучим. Обаче докато смуча, пускам и пара да се дефектира.